Здравейте, дами и господа! Господа тиквоиди, в страната на тиквите и на управлението от тикви, искам да ви покажа нещо уникално, нещо изумително, нещо регионално, мощно, силно и иновативно. Това е моята домашна лимонада или домашна бира от тиква. Така, сега може да не е точно сезона на тикви, но все пак има такива. Виждате тази чудесна тиквичка. Е, усмихва се. Така, тази тиквичка нарязва се и се слага да ферментира на топло. По този начин, това е начинът на двойна ферментация, който е използван за правенето на джинджифилова бира, или джинджифилова лимонада, или джинджифилов ел, както го казват някои. По-скоро се прави масово, публично някакви тиквени бири, там, джинджифилови, но те не са с тази двойна ферментация, в която се намножават диви микроорганизми чрез естествена ферментация, като се добави определено количество качествена захар и малко сол. Така, сега ще ви покажа тук тази нарязана тиква и ще чуете може би, но тук трябва да приготвя, защото тя е доста шупнала. Преди малко бях отворил малко да сваля напрежението вътре, което има, но въпреки всичко, така винаги е добре, когато отваряте такъв продукт, да имате още една салфетка. И така, надявам се сега, че ще чуете, въпреки че шума около мен е тук от различни фризери, фурни, горе климатика работи, защото вънка е почти 40 градуса. Така, отварям го, надявам се да чуете звука. Оп. Така. Нещата са много сериозни. Така. Виждате живо, живо, живо. Така, шупти тази невероятна течност. Означава, че това етапа на първата ферментация е минала. Да помириша много добре. Точно тиквен аромат има. Така, тази тиква по-нататъка отива в една такава стъклена дамаджаничка. В момента ги разпродават, мисля, че в Лидъл на 6 лева. Колко литра е? 5 литра. Така, слагате в нея, прецеждате тази тиквена смес. А тази тиквена смес, където има заквасена тиква, използвате за следващо намножаване на бактерии. Това е първият етап на ферментация. Тази течност отива, добавяте вода, захар, най-добре мед, защото тиквата изключително добре се свързва с мед. Така, има една голяма тънкост при тази ферментация, тук да застане толкова бързо, за разлика от другия месът. Тази стана по-бързо, защото използвах инулин. Инулина много бързо намножава бактериите, и то млечно-киселите бактерии. Защото ако направите грешката да сложите захар, ще намножите по-скоро дрождите и няма тази напитка да бъде толкова полезна, с толкова жива мощ. Така, сега да видим с рефрактометъра. Така, ще взема едно парченце. Капвам. Това е оптичен рефрактометър, за да видя колко захар има към момента. Така, колкото, въпреки че бях добавил малко захар и инулин, които качиха захарността, в момента тя е паднала с 4 или 5 пункта и е на 7%. Не знам дали ще видите, надявам се да имате късмет да се вижда тук какво всъщност се случва. Така. Ето, виждате делението с по-светличко и по-тъмничко. Така, трябва да изключа фурната, затова ми звъни с момента този таймер. Така, винаги избърсвайте рефрактометъра, не го оставяйте да съхне, защото нещата не стават добре. Така, сега ще проверя още един уред за измерване на това дали ферментацията е настъпила, като се провери киселенността. Киселенността, не знам дали виждате, е 4,4. Т.е. обикновена бистра вода е около 6,5, 7,5, но тук 4,3, 4,2 означава, че ферментацията вече е настъпила, защото се е установила млечно-кисела среда, която дава кисели показатели, 4,4. Може би знаете от други мои видеоклипове, че нали, киселеността трябва да бъде между 3,5 и 4,5, някъде 4,6 максимум. Така, това е тип трошия и е нормална киселеността да падне още повече, дори под 4, но вече в момента е достатъчно добра за стартира етапа на втората ферментация. Казах ви, втората ферментация, дамаджана, прецеждате. Там има една друга тънкост, която съм подготвил, но ще ви кажа и сега. Там варите тиква и слагате вместо захар тиква с малко мед.
И тази другата течност, втората ферментация, остава ти за около седмица на хладно място, защото иначе стане много бурна ферментацията, ако е на 20 градуса или както сега лятото, почти 25-27 градуса при затворени помещения. Така че за втората ферментация държите на хладно температурата на зрение на виното, някъде между 12 и 16 градуса, казах ви за колко време. Ако искате да не бъде чак толкова газирана и да не ми се пръсне бутилката, защото опасно е в стъкло да държите такива ферментирали течности, тогава използвайте добри такива съдове, които са предназначени за напитки под налягане. Те издържат на много по-високо налягане, отколкото стъклото. Така, тук, не знам дали виждате, отрицателна стойност на редокс потенциала, тенденцията да пада, да пада, да пада, от минус 12 почна, минус 14, най-вероятно ще отиде до минус 140, което е един отличен показател, че имаме жива, истинска течност. Момент да проверите. Сега ще ви напомня как се мери с ОРП метър. Значи, видяхте минус 12, сега е продължава до минус 17. Когато някъде на около 30 секунди до 1 минута нямате промяна, тогава означава, че електродите са установили една коректна стойност. Но в момента пада, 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 пада прекалено бързо, на 2-3 секунди някъде се променя делението. И виждаме каква е тенденцията. Ако бяхме почнали от минус 12 и отиваме минус 11, минус 10, означава, че редокса ще бъде положителен и най-вероятно ще се установи с това темпо на плюс 120, примерно както е питейната вода. Но с този доста бърз напредък тук в момента, който става, този бърз прогрес на отрицателната стойност, казах ви, че тази течност ще бъде жива, защото в нея има ферменти и ще продължи това нещо да спада доста. Затова имаме ниско pH и отрицателен редокс потенциал, което е показател, че нашата тиквонада в държавата на тиквите и управляване от една голяма тиква, нещата се случват добре и ще живеем щастливо, дълго, прекрасно. Така, това нещо, което ги показват тези два уреда, е нещо много по-лесно, отколкото използвате примерно микроскопа, защото на микроскопа също може да видите, въпреки че ако има повече дрожди, трудно ще забележите бактериите и дрождите може да ги избъркате примерно с газираните балончета и така нататък. Така че микроскопа само ще потвърди наблюденията от тези два уреда. Така, видяхте минус 32, продължава, но времето ми е ограничено на това видео, картата също, затова няма смисъл, вашето време също е ценно, не може да философстваме цял ден как става една толкова елементарна напитка, като тиквената лимонада. Аромата е просто невероятен. Сурова тиква. Казах ви после, вместо захар и нолин, използвате варена тиква, защото тогава аромата ще се събуди. Освен това, тиква с тиква се получава нещо много добре. Между другото, този принцип го използвам за моите прословути козметични кремови Хелоин, които помогнаха много хора да бъдат по-млади, по-здрави, по-щастливи и така нататък. Да имат по-добро самочувствие. Така да се избърша тук. Какво още да ви кажа? Обобщение. Заквасвате първи етап. Джинджифиловата бира се прави по същия начин, както и Роджовилака. Първият етап на ферментацията, по-буйна, по-газирана, оставяте. След това тази заквасена тиква използвате за втори, за трети стартер. Само добавяйте вода, малко захар, казах и леко сол, защото солта действа като консервант, иначе отгоре щяхме да образуваме не такива бели плесенчета. Не, че те са вредни, но така. Така, друго, което така следите, е когато имате ферментация, когато имате бактериална ферментация, винаги на дъното има един слой лактобацили, който е по-беличък. Така. В случая тук това бялото не е толкова, всъщност може и да са бактерийки, но най-вероятно това е инулина, който се оттаил на дъното и това е идеално, защото в този инулин е идеална среда за намножаване на бактерийките. Отново да напомня, който иска да измерва, използва два уреда, единият pH метър, другия е ОРП метър и на тяхна база, нали, pH по 4,5 и отрицателен редокс потенциал означава, че имаме жива дива ферментация, а не някаква измислена друга, защото има много други така псевдоферментации, различни хора слагат аспирини, там пакетчета доктор Роткер и всякакви други глупости, които ни вършат тази работа, след това го стерилизират, варят го и какво ли още не. Това са абсолютни глупости. Първият етап – намножаваме бактерии, след това слагаме тези бактерии в втората среда, добавяме захар, бактериите почват да ядат,
образуват въглероден диоксид и това е естествен начин за газиране на напитки, на вино, на бира и на всичко останало. Това е стария начин, полезния. Сега промишлен начин с допълнителен въглероден диоксид, това са абсолютни глупости и пълна имитация на реалността, каквато е примерно надуваемата жена, порното и да речем италианските автомобили. Това от мен, приятели, надявам се, че съм ви бил полезен. Не ви показвам следващия етап на тази тиквонада. Написал съм тиквонада. Ще виждате тук, че тиквонада. Не съм ви показвал, защото очаквам ви да го свършите. Може да опитате тиквонадата до една-две седмици в моето така, място за гости в квартал Лозенец, Голбърдо 8. Вероятно, аз няма съм там, но моите приятели, моите съдружници ще ви осигурят нещо подобно. Но такъв бутиков продукт не винаги има. Обаждайте се предварително. Между другото, на семинарите, които правя, често черпя моите гости с нещо наистина уникално, неповторимо, каквато е тази доста бутикова напитка, която за никакви пари на света не може да си купите от близкия Kaufland, Lidl, Fantastico и всяка друга такава измишлятина. Айде, чао, че ми свършва картата.